Господин Иванов, търсим и различните гледни точки и коментари на приетия бюджет на община Червен бряг. Чуха се крайни мнения. Кмета го нарече балансирания бюджет. Вие точно обратното. Предрекохте неговия дисбаланс. Защо се стигна до тези крайни позиции в мненията? Просто такъв е коментар на цифрите, които наблюдавам в справката, която ни е дадена за приходната част на проект бюджета за 2013 година. Какво прави впечатление? В неданъчните приходи, такса битови отпадъци, която винаги до този момент е била около 600-500 хиляди, изведнъж скача на милион, над милион. Ние действително преди няколко сесии се повиши такса смет, но повишихме такса смет за населените места, а там ни е най-ниска събираемостта. Тоест, ако ние правиме една събираемост от 97% на такса смет, то по-голяма част се събират в град Червен бряг. Града компенсира населените места. В този случай става точно обратното. Не стига, че най-голяма недобор на такса смет идва от селата и от фирмите, включително, ще ви кажа един интересен факт. Един от големите длъжници по отношение на такса смет е община Червен бряг. Колкото така да ви звучи нереално, това е истината. Заедно с всички фирми, до преди една година общината така си живееше с едно усещане, че всички общински сгради са освободени от данък сгради и такса смет. Тоест това офанзивата започна последната година, когато бях председател на Общинския съвет. Тогава част от сградите се декларираха и се платиха. В момента болницата не е декларирана. Направете си сметка каква е отчетната стойност на болницата, защото то по отчетна стойност на дълготрайните активи събира такса смет и ще видите за 2 години колко дължи общината. Тоест, когато искаме да има някаква събираемост, този, който извършва тая операция, това упражнение, наречено събиране на такса смет, той трябва да дава личния си пример. Поне така аз ги разбирам нещата. Затова буди недоумение тази цифра от милиони кусур, която е заложена като приходна част на такса смет. Тоест, тук приходите просто няма да се съберат. Преминаваме към разходната част. Разходната част има няколко посоки. Действително, така моя прочит е малко по-добър от предходния бюджет. Но този бюджет би трябвало да бъде бюджет антикризисен. Криза е в държавата, криза е в общината. И ако бюджета има някакво мото, не трябва да балансира, а бюджета трябва да бъде антикризисен бюджет. Тук се наблюдава точно обратното. Всяка една година до сега имахме заложени сума от около 27 000 лева, които раздавахме средства за социално слаби хора. Ние, общинските съветници, изготвяме някакви правила, спазваме тези правила и това е едно от добрите неща, които се наложи като традиция. Знаете ли в момента колко са средствата заложени? Колко са? 13 500. Вероятно са намалени за чия сметка? Така сега, значи тук се развива някакъв такъв ефтин популизъм, увеличен е така спортния календар на общината. До сега за спортни клубове имаше около 70 000 лева, сега са над 100 000 лева. Няма нищо лошо. Вашите желания за болницата също са удовлетворени, виждаме. Хубавия момент е, че има 20 000 лева заложени за ремонт на болницата, 67 000 лева са заложени за апаратура. Да, това са едни от добрите разпределения на бюджета, но все пак бюджета е една договорка между гражданите на тая община и управляващите. Гражданите като данъкоплатци трябва да видят своето участие в този бюджет. Тоест, бюджета би трябвало да отразява реалните необходимости на нашето населено място. За мене те са първото и най-важното рехабилитация на водопреносната мрежа. Това е проблем номер 1. Тя е морално устаряла. Лятото всеки ден има ремонт, има участъци от по 50 метра, които са с 10 ремонта. Аз съм ги броил. Нерегламентираните сметища. Разходете се така и за общината и да видите от Бресте, ето последния път си идвах от Бресте до Червен бряг, има един участък, в който оградата е паднала на пътя, там има 6 нерегламентирани сметища. Но като казвам нерегламентирани, те са някакви огромни сметища. Това ли е европейския изглед на Червен бряг?
глутниците с кучета. Увеличени са. Това е факт. Имахме решение една комисия от ТСУ-то да обиколи всички здравни служби, за да види какви действително са необходимите ремонти. Констатациите са на 3 листа. Нито една здравна служба не е заложена за ремонт. На мой въпрос, защо не е заложена? Защото били текущи. Тоест, така, с леки думи се изнизват да не решат проблема. Хубаво, болницата правихме покрива над котелното беше паднал. Това пак е текущ ремонт, но там болницата ни е направи. И също имам усещането, че това управление на общината бърка общински бюджет с партиен. И го казвам сериозно. Сериозно го казвам. И ще ви така акцентирам върху едни 68 хиляди лева, които са отделени за охранителна фирма, която да охранява тези макети, които са сложени на екопатеката. Това не беше ли заложено в договора по проекта за екопатеката в Селец, охрана? Договор има една клауза 5 години устойчивост. Мога да не я цитирам правилно, но общо взето смисъла е това, което означава, че 5 години това, което е направено с европейски пари, не трябва да променя предназначението си, както са детските градини, училищата, детската ясла. Т.е. следващите 5 години те трябва да си бъде ясла, училище, градина. Това са 5 години устойчивост. Да, и собственикът трябва да се отнася като собственик с това, което е така рехабилитирано. Но никъде не е казано, че трябва да се назначава охранителна фирма и то за близо 70 хиляди лева. Аз си представете, ако предното управление на 10 обекта бяха, 10 обекта беше проект. Ако на всеки един обект сложиме по 70 хиляди лева, какво печели общината от тези европейски проекти? Но това сложи му пепел, както каза старите хора. Тези 68 хиляди лева, забележете, сключен е договора, изпълнява се договора без да има решение на Общинския съвет. Кажи с какво това управление е по-добро от предходното. Това беше тема, която не слизаше от дневния ред и в момента абсолютно същото. С председател на Общинския съвет, когато стана въпрос за паметника, пак по същия начин, без решение на Общинския съвет, се сключи договор и се финансира паметника, той най-тържествено обеща, че това е за последно. За последно, но то вече и на актуализацията и сега постоянно има такива договори, които се сключват без решение на Общинския съвет. Така, по някакъв начин се неглижира ролята на Общинския съвет, на институцията. Пада авторитета на тази институция. Това е едно от най-важните наши задачи. Ние да преценим къде да се изразходват тези пари. И не случайно питах главния счетоводител как е сключил договора, след като за да се сключи договора минава един контролен лист, който контролен лист има за задача да покаже дали има осигурени средства. И на базата на този контролен лист втория подпис е на главния счетоводител. Тотално нарушение на финансовата дисциплина. Тотално нарушение. Да не говорим за земите. За първи път се случва Общинския съвет да вземе решение. Кмета има право в едноседмичен срок да върне това решение, не го връща. Областният управител има право в едномесечен срок да го върне, не го връща. И след това вече решението влиза в сила. И кмета вместо да го изпълни, ни изпраща една информация, че няма да изпълни това решение. Коментар оставам на вас. Това е бюджета с няколко думи. Само още един въпрос, понеже заговорихте за авторитета на Общинския съвет. Дали беше ефтин популизъм или възможност да докажете своя авторитет на практика предложението на господин Макавеев да се откажете от заплатите си и средствата да отидат за читалищата в общината? Аз ще си направя моя прочит за читалищата. Имаше предложение от тези 68 хиляди лева, 20 хиляди лева да отидат за читалищата. Тези 68 хиляди лева са изразходвани без да е питан Общински съвет. Това не се прие като предложение. Според мен това беше нормалното предложение, което трябваше да мине. Сега с заплатите, да, действително това е една такава болна тема, която всеки един общински съветник си я моделира както той си иска, но популизма, нали знаете, той е с прости думи да се обясняват сложни неща. Това е най-лесното в случая.